Здравейте! Всички много обичаме козунак. Купуваме си, месим сами, подаряват ни и често след великденските празници ни остава козунак, който вече нито е пухкав, нито ароматен, както в началото. Какво можем да направим с този козунак, ще се запитаме. Имам две предложения за вас. Може да нарежем изсъхналия вече козунак на филии и да го изпържим с яйца, както се правят класически пържени филийки. С тази разлика, че не е нужно да добавяме нищо повече в яйцата, както правим при пърженето на обикновен хляб. Евентуално може да добавим и малко прясно мляко. Подробности и идеи за пържените филийки можете да видите в това мое видео. Линк към него ще има и в описанието по-долу. Козунакът, твърд и изсъхнал преди това, се превръща в мекички и ароматни пържени филийки. Хапвайте ги докато са топли, затова пържете само толкова, колкото ще изядете на едно хранене. Другото ми предложение е да си направим козуначен пудинг. Необичайната за България рецепта всъщност е доста популярна в други страни, където по този начин спасяват от изхвърляне стар и изсъхнал хляб, като го превръщат в мек и ароматен десерт. Но ако използваме стар и изсъхнал козунак вместо хляб, резултатът ще е още по-впечатляващ. Подготовката ще ни отнеме само 15 минути. Най-напред ще измием стафидите с топла вода и ще ги отцедим. След това ги заливаме с малко коняк или ром. По желание, ако не искате да ползвате алкохол, накиснете ги във водичка. Нарязваме стария и твърд козунак на филийки с стандартна дебелина, около 2 см. Филийките нарязваме на купчета. В голяма купа разбиваме 3 яйца с 100 грама кристална захар. Разбиваме енергично яйцата, докато захарта се разтопи и не чуваме как кристалчетата се държат по дъното и стените на купата. Ако не желаете десертът ви да е много сладък, може да намалите това количество захар. Изливаме 250 мл течна сметана и 400 мл прясно мляко. Добавяме подправките. Една щипка индийско орехче, една щипка сол и една чайна лъжичка канела. Разбъркваме отново много добре. Остана да добавим и ванилията, една чайна лъжичка. Изсипваме купчетата козунак в купата и разбъркваме с лъжица, така че всяко купченце козунак да се напои. При това разбъркване пресния козунак би се превърнал в каша, а вижте сухия стар козунак как държи форма, но въпреки това не прекаляваме с разбъркването. Последно добавяме напоените с коняк стафиди. Разбъркваме и оставяме да престои 5 минутки. През това време включваме фурната на 160 градуса и си подготвяме съда, в който ще печем нашия козуначен пудинг. Намазваме обилно дъното и стените на съда с разтопено масло. Разпределяме равномерно с места, без да притискаме. Поръсваме отгоре остатъка от разтопеното масълце и слагаме да се пече на 160 градуса до получаването на такъв прекрасен златист цвят. Това може да ви отнеме 30-40 минутки, може и цял час. Проверяваме с бамбуково шишче или с клечка за зъби готовността. Вижте, пудингът ни е добре изпечен и отстрани, и отдолу, и е толкова мекичък. Оставяме да се охлади поне 15-20 минути. Може да се сервира още топличък или вече студен, като горещо препоръчвам да го поднесете с топка ванилов сладолед. Имаме апетитни хрупкави връхчета, нежна кремообразна сърцевина, аромат на ванилия и канела, сладост от самия козунак и стафидите, а втечнения ванилов сладолед наоколо е просто чудесен и изключително подходящ сос. Тази рецепта, освен за спасяването на стар сух козунак, може да се използва и за спасяване на безвкусен пресен козунак, който само трябва да оставите да поизсъхне и да направите с него този чудесен козуначен пудинг. Непременно опитайте! Необходимите продукти са изброени на екрана. Списъка с продукти за приготвянето на ароматен козуначен пудинг
Ще намерите и в описанието под видеото. Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го. За вас е лесно, за мен приятно. Споделете го с приятели. Опитайте и другите рецепти на канала. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получавате известие, когато публикувам ново видео с вкусни и лесни кулинарни изкушения. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи! А вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща.